Львівчани. Це три. Засуд до Палестин, входжа від Бану. Може забити подив, кому-то, чесно, подиву направят. А Куславия продължава с безидената си игра. Струна мисля, че резултата може да напомне още в полза на Пловдивчани. Видяхте грешката на Боя Павлов преди малко. Нямаше никаква вина за глава на Марио Кирев, тъй като центрирането наистина бе брилянтно. И чудесен удар с глава.